Това ден продължава заедно с Алина Добрева, кандидат за евродепутат на Продължаваме промяната Демократична България. Здравейте, госпожо Добрева. Добре дошли в нашото студио. Добро утро на вас и на вашите зрители, естествено. Влизате в надпреварата за евровота, за Европейския парламент като кандидат евродепутат. Кажете ми обаче с какво се занимавате до сега, каква е била професионалната сфера, в която сте работили, какъв опит експертиза имате, за да стигнем до приоритетите ви и да стане ясно на избирателите, ако гласуват за вас, какво може да свършите за тях в Европейския парламент. От 9 години работя в Европейския парламент. Всъщност, аз съм експерт в изследователския център на Европейския парламент и работя основно по теми бюджет. Работата ми се състои в това да правя изследвания и да подпомагам евродепутатите от всички страни и всички партии в тяхната работа, защото естествено, когато пращаме евродепутати, те дори да са изключително умни, изключително задълбочени, те не могат да бъдат експерти по всички теми. И моята работа е да им помагам в тяхната дейност. Като в последните 9 години съм го правила, за, както казах, за всички страни и всички партии, това, което ми се иска, е да мога целият този натрупан опит, знания, контакти, да ги използвам за доброто на България, да работя за България. Това беше моята мотивация да се включа в тази предизборна надпревара. Аз съм от учредителите на партията Да, България, която е част от коалицията Продължаваме промяната Демократична България. И най-полезна смятам, че мога да бъда точно в Европейския парламент. Много е хубаво, че сега ни казвате, че сте специалист в финансите, в бюджета, защото тук, влизайки през последните дни, различни ваши колеги, имам предвид колеги в тази надпревара като кандидати за евродепутати, една от основните приоритетни линии за тях е финансирането на България в различните звена. Дали парите за земеделците от гледна точка на субсидиите, дали нещо друго, че се стига чак до предоговаряне на членството на България в Европейския съюз. Чували сте тази теза. Какво е вашето мнение? Получава ли достатъчно пари, средства от Европа, България? На къде може да се движим? Всъщност, поставянето на дебата за европейския бюджет само на тази основа колко получаваме е малко безплоден дебат. Защо първо, хората ние се получаваме да има средства в интерес на истината? Което е чудесно. Да. Но въпросът е и как тези средства се използват. Безспорно е как така. Тези средства, защото колкото и много да са, ако те се пропиляват, то тогава няма особена полза те да стават и повече. Ние всъщност сме нетен получател на европейски средства в, може би, най-голяма степен в Европейския съюз. Тоест, ние не можем да се оплачем от липсата на средства. Но проблема в България е как тези средства се използват. Това би бил и моя пръв приоритет, естествено, да се насоча точно към това да подобря процедурите, които контролират как се използват паричните средства. Един от начините, по които това нещо може да се случи и по които Европейския парламент вече работи, но трябва много да напредне процеса, е резултатно ориентирано бюджетиране. Тоест не просто да отчитаме счетоводно, ето там са се построили еди колко си стадиона в обезлюдени села, а да видим, когато се инвестират тези европейски пари, дали те постигат резултатите, за които са инвестирани. Това всъщност ще доведе до това не просто тук да се замеряме с едни числа колко е получила България, колко би могла да получи България, а наистина гражданите, българите да усетят ползата от тези европейски средства. Това ще се оформи ли като ваш приоритет? Да. И говорите ли в някакви проценти, някакви числа конкретни на хората, които срещате? Не знам, например, с земеделски производители срещали ли сте се? Имаше протести не само в България, да, а в цяла Европа. Имаше и много така изкуствен интелект, който пък помагаше едни снимки. Вчера давах, мисля, с господин Волгин си говорихме пример с балите с едно пред Айфеловата кула, което се оказа фейк снимка през изкуствен интелект и така нататък. Мисълта ми е, че всички тези въпроси и дискусии един път разделят обществата в държавите членки, втори път обаче подхранват и дезинформацията. В числа обаче говорите ли именно за тази цел, да разсеете фалшивите твърдения?
Всъщност тези земеделски протести в различните страни са с различни причини. И работата е, че те наистина се използват изключително много политически, манипулативно, за това да се подхранват определени тези, въпреки че много често самите земеделски производители не са на мнението на тези, които използват техните аргументи. Например, ние виждаме, че много често крайно дясното подкрепя тези протести, а всъщност крайно дясното е точно това, което обикновено е за намаляване на европейския бюджет. А това би значило и намаляване на всички субсидии за земеделски стопани. Тоест, тук виждаме наистина една манипулация не само от гледна точка на тази картинка пред Айфеловата кула, която много добре онагледява фалшивостта на политическото манипулиране на тези протести, но виждаме и политически изместване на целия дебат. Всъщност, виждаме това, че политически се манипулира представянето на тези протести. А близо една трета от европейския бюджет в момента се използва, е насочена точно към земеделски стопани. Това едва ли ще се промени много в бъдещия европейски бюджет, но промяната може да дойде от това, че европейския бюджет трябва да се реформира, ако искаме Европейския съюз да се разширява. Особено тук говорим за разширяване към Украйна, за което вече се правят изчисления, ако Украйна стане член на Европейския съюз, как това ще повлияе на европейския бюджет, защото естествено Украйна е една много по-голяма държава от държавите на Западните Балкани, които също естествено очакваме да се присъединят. И пак ви връщам на моя въпрос. В числа смеете ли да говорите пред хората или по-скоро не? Заради всичко това, което изброихте. Не бих говорила с числа. Бих обаче казала на къде аз ще се насоча, на къде ще бъдат моите усилия. Защото естествено, като един от 705 депутата, аз не мога да поема ангажимент с някакви числа. Това е въпрос на преговори. Това, към което ще се насоча, както казах, е първо да имаме едни по-добри мерки, по-добри инструменти за това да гарантираме как ще бъдат изразходвани средствата. Другия ми приоритет е да имаме един по-ефективен Европейски съюз. Това е и от бюджетна гледна точка, и чисто от процедурна гледна точка. Една от големите критики към Европейския съюз, която и аз споделям, е, че няма достатъчна бързина на реакцията. Много често това е заради процедурите, дългите процедури, които се налагат, за да се вземе едно решение в Европейския съюз. Естествено, те са били с добро намерение, за да може всеки въпрос да бъде обсъден до край, всеки да си каже мнението, всяко мнение да бъде оценено, но много често да речем правото на вето в Европейския съюз при решаване на въпросите е използвано манипулативно, както виждаме, например, как се използва от Виктор Орбан. Но няколко пъти, естествено не само от него, случвало се и при други страни, но се използва вето върху една политика, като това се използва като ултиматум, ако вие не ни отпуснете средства, да речем през европейския бюджет, въпреки че има санкции върху нас, ние ще наложим вето върху друга политика. Това нещо не може да продължи, защото спира ефективността на Европейския съюз. Вчера господин Волгин, между другото, каза, че това му е един от приоритетите, да се бори, да остане това вето, което могат да налагат държавите членки. Той представя въпроса много черно. Хубаво е, че чуваме в кампанията различни аргументи. Въпроса е изключително черно-бяло. Или има вето, или няма вето. А всъщност, дори и сега, въпросът не е такъв. Има вето при някои въпроси, при други няма. Вето трябва да остане при, например, при въпроса дали ще бъде приемана или не някоя нова страна, членка на Съюза. Аз определено заставам зад това нещо. За такива въпроси, които са толкова фундаментални за Европейския съюз, това вето трябва да остане и това е в интерес на България и аз ще защитавам това. Но не може да има вето по всякакви въпроси и с това тотално да се блокира, например, външната политика на Европейския съюз. Добре, втория ви приоритет. Малко по-бързо трябва да дадем темпо, за съжаление, тъй като ще ни приключи времето много скоро. Да. Всъщност аз казах за ефективността на Европейския съюз. За втория, дайте третия, но само да допълня към ефективността, това значи и да нямаме толкова
предписан европейски бюджет, какъвто имаме в момента. Какво значи това? Да го преведем. В момента само 1% предписан. Само 1% от средствата в Европейския съюз могат да бъдат решавани ад-хок. Тоест, имаме една 7-годишна финансова рамка в Европейския съюз. Когато тя е решена каква да бъде, във всичките тези 7 години, каквото и да се случва, има много малък вариант, много малки възможности да се променя тази финансова рамка. И става с много дълги процедури, много сложни процедури. Това, което смятам, че ще повиши ефективността на Европейския съюз да функционира, е да има по-голям процент от средствата, които могат да бъдат реактивни. Когато имаме криза, независимо дали тоест, тя е... Тоест средства да се ползват? Да. Да могат да се ползват, за да се отговори на някакви, на всякакви кризи, които идват при нас. И това ме води всъщност до третия приоритет, което е сигурността. Кажете за сигурността, защото и за мигрантите много се изговори. Покрай влизането ни в Шенген по въздух и вода, а в последствие за новия пакт, който трябва да се задейства, пък как в България по границата ще ли да се струпат хиляди бежанци да ни се върнат, пък нови убежища да им се строят и така нататък и така нататък. Темата беше изключително удобна дъвка, позволявам си да го кажа, в политическата риторика на моменти през последните месеци. За какво става въпрос? Ще ни се върнат ли хиляди бежанци? Ще се напълни ли България с бежанци? Не. Първо, бежанците не могат да ни се върнат против тяхната воля, а повечето, да не кажа почти всички, не искат да останат в България. В България проблема за мигрантите, доколкото има такъв проблем, е по-скоро за това, че ние сме транзитна страна и в наш интерес е Frontex да разшири своята дейност и да ни помага точно с охраняването на външната граница. Това е от гледна точка на мигрантите, но въпросът за сигурността е много по-широк. Въпросът за сигурността трябва да се разглежда в много по-широк план. Той е и икономически план. Видяхме, че всъщност енергийната независимост заплашва нашата сигурност. Виждаме как хибридната война заплашва нашата сигурност. Тоест, вие не говорите само за сигурността по границите на Европейския съюз. Говорим за Говорите само за мигранти. Да. Определено. И разбирайки толкова тясно проблема, всъщност ние не можем да подсигурим сигурността като цяло на Европейския съюз. Всяка една политика и всъщност войната, която Русия води в Украина и въздействието, което това има върху нас, показва, че всяка една политика трябва да я гледаме през призмата на сигурността. Ние сме имали доста години мир в Европа и малко сме отвикнали от това, но всъщност събитията около нас ни показаха, че това е изключително важно. Времето ни приключи. Имам още много въпроси и се надявам в някакъв момент да имаме възможността да ги обсъдим отново с вас по отношение на зелената сделка, затварянето на тецовете, пък подготовката на България за цялата тази картина. Ваши колеги и кандидат-евродепутати ще се опълчат срещу това решение, казват те, ако станат евродепутати. Но спирам до тук, защото наистина времето ни приключи. На финала можете да поделите номера на вашата бюлетина и да се обърнете към избирателите. Само искам да кажа, че и зелената сделка и всички тези политики трябва да се гледат през призмата на това как помагат на българската икономика и това е напълно възможно. Благодаря ви. Трябва да влезем в детайли, но в момента нямаме тази възможност. Заповядайте с номера на бюлетината. Да. Номерът на бюлетината ни е 14 и ако искате да гласувате за вашето бъдеще, а не някой друг да го избира, гласувайте с номер 14 на 9 юни. Гласувайте за една по-силна България в силна Европа. Благодаря ви. Успех в предизборната надпревара. Алина Добрева, кандидат за евродепутат. Продължаваме промяната Демократична България. Останете с нас, уважаеми зрители, след кратката рекламна пауза, когато тук в студиото ще влезе Александър Иванов от ГЕРБ-СДС, кандидат за народен представител.